Така, уважаеми гости, скъпи приятели, добре дошли на малкия мерт, на свинята на малкия мерт в ресторант Милениум, град Варна. За мен е чест и удоволствие да бъда водещ тази вечер тук сред вас. Много ми е готино с такива хубави хора. Първа сватба, да кажа в кавички, първо тържество за 2025-та. Всички са в настроение на Макс. Току-що ми го заявиха. Така, знаете, на всяко подобно тържество има такава опция, дарение. Ще взема първо бабата, после брат. Нали знаете как е реда? Ще ви помоля да бъдем по-кратки, за да може после да продължим с танците. Така, ще поканя първо бабата и дядото на малкия мед. Вие какво ще давате? Тъй ли? Добре, първо майката и бащата имала някаква изненада. Хайде ми да нещо за посрещане така. Да ви кача. Живи и здрави. 20 лева музика. 20 лева, най-добрия видео. Без го тръписа на страна. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1100, и 200, и 300, и 400, и 500, и 600, и 700, 800, 900, 2000. 2000 лева да тук от бащата. За малкия мер. Сестрите на майката на Мерт и на брат ми, семейството. Значи, от двете страни семействата. Музика! Бащата на малкия Мерт, 200, и 200, и 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 3000, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 4000, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 5000 лева от малкия, за малкия Мерт от бащата. Маджорови, всички маджорови на дансинга.
Хайде, маджорови, да видим. Така, от майката 100, 200, 300, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1000 евро. 7000 лева станаха. Хапулар çıksın, хапулар. Haydi haplufci, kayboldunuz. Kim Germanya'da, kim Belgiya'da. Muzika. Haydi baristo. Още 1000 евро, 2000 евро и от майката. На Фатмето всичките братовчеди. На дансинга музика. Братовчеди, братовчетки горе, айде! Сестри, всички на дансинга. От бащата на Мерт и 2000 евро от майката на Мерт. 9000 лева. И една къщичка в Вълчи дол за Мерт, обзаведена от до, чисто нов покрив, на стойност бая. Да е жив и здрав малкия Мерт, все такъв късметлия да е. Така да заповяда при мен бабата, баба Каймет. Добре дошла, бабо. 20 лева за викача, малко само, как да е? 20 лева за чантаджията. $100, 200, 250, 300, 3,54, 4,55, 5,56, 6,57, 7,58, 8,59, 9,50, 10, 1000 лева до тук. Семейството на баба Каймет на дансинга. Деца, внуци, всички. За бабата, ла. Музика. Хайде, хайде, бабо.
Kızım kızım nazlı da kızım, kızım kızım güzel kızım, kızım kızım nazlı da kızım, kızım kızım az dinle gel akana az dinle de gele bana de yaşa yaşa. Yine de alıyordum. 100, 200, 250, 300, 350, 450, 550, 650, 700, 750, 850, 950, 2000 alıyorduk. Masadan Ali Çorum'la orandası çıksın. Bir de Reyhan'ın masası Goşo. Na dansinga. Muzika. Така, при нас са дансига пристига един от най-подвижните тук така. Айде, ясе, и чат, и чат. Живи и здрави да са танцорите. Днес не са пред камерата. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 3000 лева от баба Каймет и дядо Амет пенсия парасы. Да са живи и здрави. Сватовете, Гюлдане абла, Фердин ага. Значи, разбираме се, нали сме европейци. И кой беше друг? Михал? На дансинга. Yaşa bana be, oyna bana be. Yaşa bana be, oyna bana be. Çok güzel be, oynuyor ne. Düşmanlarını çatır çatır. Yaşa bana be. Miro devne, Miro. Yaşa bana be, oyna bana be. Çok güzel be, oynuyor ne. Düşmanlarını lirati tate dedi tate. Yirnane, kedeladım, aneyne. Bas, bas, çek, çek. Tigidi, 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 te, te, te. Живи и здрави да са баба Каймет и дядо Амет. Така, Мели, хайде, давай парата. Оркестъра няма търпение, треперят хората. Хайде на музика да посрещнем моята рожденичка. Дайте, колеги, си. Честито, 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 честито женден. Happy birthday to you. You don't have to thank bro. This is
20 000 за музиката. Видео. Чанта жива. И 20 за чантаджията. Така. Тук на хотито малкия син, как се казваш той? Амет. Нали така? Прати 200 лева дарение за малкия Мерт от Австрия или където не знам. 200 лева прати малкия син на хотито. 200 лева от него. И 200 лева прати големия му син. Салито. 200 лева от Салито. Леля Идия. И тя пратила 50 евро за малкия Мерт, комшията на брат ми. Да е жива и здрава. Така. 100, 200, 300, 400, 500, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 2000 лева от мен и моето семейство за малкия Мерт. Който му обича да става на дансинга. И доброплодно. И те му обичат. Музика. Градинарио на дансинга! На дансинга, градинарио! После ще продължим с музиката, момчета. Нека да приключим с дарението. Малко ехото да го намалим. Така. Продължаваме нататък. Дръписал тук е Веско, как да ти го кажа? Така. Те с мръсни работи ги хвърли. Продължаваме с другите сестри на Фатмето. Ако може да ги вземем. После братовчеди било, нали, приятели било. Нека по-близките да продължим така. Айде, докато се приготвят сестрите на булката на Фатмето, да ги посрещнем с една музика. Така, от Лилито, Градинарио, 100, 200, 300, 350, 450, 550, 650, 700, 750, 850, 950, 1000 лева от Лилито Градинарио, да са живи и здрави цялото семейство. Ailesi çıksın. Kız kardeşleri
Öyle mi? Tamam. Onlar da vereceğimi şöyle. Bravo. Anifko'dan. Teyzesinden. Mert'in teyzesinden. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900. 1000 levada Anifko teyzesinden. Sağ olsun, var olsun. Plemenliğinden. Kole'den. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 levada Kole'den. Sağ olsun, var olsun Kole. Дарбукачидан, най-добрия тук в Европа. Всички го знаят. Музика за това прекрасно семейство. Битин от Марин са наръчих си на лая. Живи и здрави бъдете. Така, продължаваме с първи братовчеди. Айде, знаете как е реда и от двете страни. Ще помоля да бъдем малко по-бързички, да може да почнем после с ключеците. Първи братовчеди на брат ми на Шабана или на Фатмето, няма значение, заповядайте на дансинга да приключим. Оп, тук идва един от Нов Содов. Тахирчо, Соловей Соди. 100, 200, 300. Бърза, децата били вкъщи. 300 лева от Тахирчо, да е жив и здрав. Айде, Тахирчо, лека вечер ти, жена приятелю. Айде, братовчедите, къде са? Селиме, добре дошла. Тебе да геш. Селиме ден, Снежната. 100, 200, 300, 400 лева от Селимето, да е жива и здрава с цялото си семейство. Bütün milletimiz kalksın oynama alaya. Muzika. Sağ olsunlar, var olsun. Aynı insanlar kalsın yerinde. Çok ciddisin paraları. Понеже съм много ги мачкаш, за да прибира така в джантата. От Асен и Христина, нали така? 100, 200, 300, 400 лева от Асен и Христина. Да са живи и здрави. От Алдин Градинарево, 100 евро пратил момчето, да е жив и здрав. Шишо и Севгил, Германия, 250 лева, да са живи и здрави. Саид и Елмас от Грознево пратили 300 лева дарение за малкия Мерт. Живи и здрави да са. Един кючек за всички тези хора. Музика!
Oo. Aynı insanlar kalsın yerinde. От Гроздево Иванчо и Асан 300, 400, 500 лева, така, живи и здрави. Селиме Медиха Гроздево пак 250 лева. 250 лева за живи и здрави. Музика за същата компания. Иванчо, а сега. Живи здрави да са. От Фердин и Фатме Есеница 200, 300 лева. Гювелер бида Анито и Аличто на дансинга. И същата компания музика. Еснаф. Денис и Юлито. Правите изпълнението. Нали така? 100, 150, 200. 200 лева отпратили Денис и Юлито за малкия мерк. Да са живи и здрави. И сега от Аличето, нали? 100, 200, 300, 400, 500 от Свилен Фердинандов със своето семейство. Бъдете живи и здрави. Така. Да, от тази страна приключваме, намаля. Извиняваме се. Да, няма проблем. Пречетете на Фатмето. 100, 200, 300 лева. Същата компания, ако може, на дансинга. Така, мътъщата седица. Мустафа от Германия. 20 лева за викача. Жив и здрав. 100, 200, 300, 400, 500 лева. Още има ли? 500 лева от нашия Мустафа. Той е ли? Мустафата от Каравело. Той в Германия. Пратил си дарението. Жив и здрав, Мустафага. Бенаби, брат му на Мустафата. 100, 200, 300, 350 лева от Бенабито. Да е жив и здрав. И той от Матъша. 100, 200, 300 лева и от Матъш. Да са живи и здрави всички тези хора. Един кичек за Германия и неговото семейство. За Германия, за всички тези момчета. Липсват. Дядото да става да играе, дядото.
Айде, Баристо! Живи и здрави! Зюмбил, проводия 100, 200, 300 лева от Зюмбил, да е жива и здрава. Паяк от Нови пазар 100, 200, 350 лева от паяка. Този човек знае да готви, знае много работи да прави, той е магиосник. Измет 40, 60, 80, 100, 120, 40, 60, 80, 220, 40, 60, 80, 300 лева от Измечо, мой братовчет. Жив и здрав. Цигулка една долама, може ли? Еша! Малко ще продължиме. Така, при мен е шефа на Вълчи дол. Най-големия наемист. 250 лева от Юксел. Ферхан от Германия си пратил дарението и той 150 лева, да е жив и здрав. Браво на тези момчета. Дан Маладан. Rizdaydan bir de Ceylan'dan 150 lira para, sağ olsun var olsun. Kıymetten Miro'dan, gene Damlalı'dan 100 lira para, sağ olsun var olsun Kıymet. Damlalı Bulgarca nasıl? Asla beyku. Секо Сабри от Троян, 150 лева пратили, да са живи и здрави. От Насеко Сабрито, от дъщерята и зетя, 200 лева пратили децата, да са живи и здрави. Наша? Ники. Ники бида Джени. Саосон Ники Лен Джени. Тамам, 200 лева. Христо Майстора, Есеница, 100, 200, 300 лева, Унгария параса. Да е жив и здрав. Белгия му идва, Унгария да има. Рашко Девня. 100, 200, 300 лева пратил момчето, да е жив и здрав. Така, продължаваме с дарението. На барнето съпругата е при мен. Те били ги лъжи, камера съм свени. Иначе тук може кафтана били. 50, 100, 150, 200, 250, 300 лева от барнето, да е жив и здрав. Mana Sır'dan Hatice'yle Mengo'dan 200 lira parayla olmuşlar. Sağ olsun, var olsun. Haydi продължаваме. Рехан, моя комшия. 100, 200, 300 лева от Рехан, да е жив и здрав. Гошо Майстора, 300 лева. Чисто нови са, къде ги вземаш те с пари? Жив и здрав да си, Гошо. Ко да ти кажем? Кой казва? Хайде продължаваме с дарението. Мишо. 10 лева за рекача от Джаро.
10 лева за Танера. 10 lira muzika. Haydi. İşte bak, 1000 sene boyunca kaçtın arkamdan. Пламен Антонов. 100, 200, 300 лева от Пламен таксиджията. Жив и здрав да си. Триумф. Триумф такси. Най-добрия. Охо. Мис България. Пирсен и Шорти. 200 лева да са живи и здрави. Redvan'dan Devne'den 150 lira para sağ olsunlar, var olsunlar. Sunay Sultan 150 lira Devne, живи здрави. Село Михалич, Метин и Айтен пратили 100 лева за малкия мерт, да са живи здрави. Миленчо Есеница 100, ВИК 200, 300, 400, 500 лева от ВИК, жив и здрав да си, много вода ей. Рейхан Лейля, 200 лева за малкия мерт, да са живи и здрави. Цигулка. Цигулка за шефа. Живи и здрави да сте всички. След малко ще продължим с танците. Зина и Мечо 100, 200, 300, 400, 500 лева от БКС Вълчи дол. Най-новия рейс кара Мечо. 200 лева от Галя Есеница. Галя, жива и здрава да си, Галя. Сенко, Солвей Соди 100, 200, 300. 300 лева от Сенко, Солвей Соди. Жив и здрав да си. Най-добрия за Варкаджия. Точка тон държи. 200 лева от Бакеро, Николай Стефанов. От Бакото, прякора Бакото. 200 лева, жив и здрав. Ферхандан, Есеницата. 200 лева, да е жив и здрав. Ердинчо на Джамбаза сина. 200 лева, да е жив и здрав. Орхан nerede? Командировката. 150 лева Орхандан, сağ olsun, var olsun. От Браснара, новия Браснар, от Емо, 200 лева, Вълчи дол, да е жив и здрав. Сашо, Триумф такси, 17 таксита ги направи вече. 150 лева, да е жив и здрав. Стефан, на старшината големия син, 200 лева, да е жив и здрав. Нали така? 200 лева. Данчо Есеница, 200 лева, да е жив и здрав. На старшината малкия син Меното, 200 лева за малкия Мерт, живи и здрави. Най-големия гледач на северо-западна България, 100, 10 лева за Викача. 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350 лева от Алекси, гледача, жив и здрав да е. Ако направиш една сватба, какво ще стане там, не знам.
Иско Айше Михалич, 100 лева пратили дарение, живи и здрави. И 200 лева от Мечо и Гилшен от Михалич, да са живи и здрави. Провалдыдан Асанын айлесинден 100 лева. 200 лева пара. Sağ olsun, var olsun Hasan Aga. Борка Есеница, 150 лева. Жив и здрав, приятелю. Айгил и Чопи, 200 лева даряват за малкия Мерт. Живи и здрави. Тете Ден Бидер Гюштен, 300 лева пари за малкия Мерт. Живи и здрави. Те са в Германия. Сали Ден Елеса Кадан, 200 лева. Живи и здрави. Далчо от Зетя, той е в Германия, 200 лева пратил. Жив и здрав да си. Кривния Митко Краварника, 200 лева, жив и здрав да си. Шабан Гелсин арасынан бил мен ойнасынар. Ферхан Сали, Чопи. Музика. Живи и здрави да сте. Зетина Далчо от Сейхан, 200 лева, да са живи и здрави. От Ахмет Есеница, Ипек, от Ахмет и Ипек, 200 лева, живи и здрави да са. Моите младоженци, не събутайте. Мусито от Провадия, ти си вече от Провадия, 300 лева, жив и здрав да си. Жен Добра Старя с белия костюм, 250 лева, жив и здрав. От Даниела Юджел, 200 лева, живи и здрави. Алисей и Ахмет, 100 лева, живи и здрави. Алим Селджан, Изворник, 200 лева пара, живи и здрави. Джонито Михалич, най-новия Мерцедес в Североизточна България, който кара, 200 лева да е жив и здрав. Елена Декор, 200 лева, живи и здрави. Пашко Маза, 200 лева, живи и здрави. От Салито, 200 лева, Сали Есеница, 200 лева да е жив и здрав. От Стария Браснар, този вече е машина, 250 лева от Мусито от Волчидол, да е жив и здрав. 10 лева за чантаджиката, 10 лева за викача от Айшето от Михалич и 200 лева даряват за малкия Мерт. Живи и здрави! Илхан и Нази от Михалич, 200 лева даряват за малкия Мерт. Живи и здрави! От Нилгин и Шерито, 200 лева, нали така? 200 лева да са живи и здрави! От кмета на село Есеница и от милионера на село Есеница Шефкото, 200 лева, живи и здрави. 100, 200, 300, 400, 500 лева от семейството на Батко ми Орхан. Живи и здрави да са. Михаличтен, изходан вене живеден, 150 лева пара, küçük Mert'e. Sağ olsunlar, var olsunlar. Така, остана ли някой? Камерата от Танер, от камераджията, 150 лева. Жив и здрав да си. От семейството на Мима,
300 лева пари, зелени гущери, чисто нови тия. Откъде ги взимате с пари? Така, от Мечо англичанина, 150 лева. Жив и здрав, ем гит ме кайде. Той урда. Жив и здрав да си, приятеля. От стели от тракториста до работно, 50, 100, 150, 200, 250, 300 лева от стелян. Жив и здрав да си, приятелю. Миро Девня, 100, 200, 300, 400 от Миро Девня. Живи здрави. 50 лева за чантаджиката. 50 лева за аслото, да едва аслото. Живи и здрави да са семейството на Миро, моя въжрак. Така. Не знам го запри. Таман да давай той. За най-добрия ви кажи 20 лева. Благодаря. Номер 1 съм, знам го. 10 лева за чантаджиката. 100. 200. 200 лева от Данаил майстора. Жив и здрав. Илми Германия. Набейте до малкия син. 200 лева пратил момчето, да е жив и здрав. Да, и големия син, Силю. И той пратил 200 лева за малкия Мерт. Живи и здраве да са момчета. Една музика за това прекрасно семейство. И бажанака да заповяда Миро. Яша! Шабане, брате на Дасига. Още малко и сега почваме. Сега ще видим много играете. Същите хора да останат, казват тук. От Реджеп, Девня. Той от Баткото, от Германия, от Исмаила. 200 лева дарение. Живи здрави. Чантаджиката 20 лева. И 250 лева от Рикито от Девня. Живи здрави. Музика. Малкия Рики и той с жена си да излезна Дасига. Кларинета, като почне, не иска да спира човека. Така. Той във всичко е така. Миро Градинарио, 200 лева, живи и здрави.
Саличето Градинарио, 200 лева. Двамата братя, живи и здрави. И зет патрона, ако има нужда някой от багер, човека си купи чисто нов багер, камиони, фирма, цяла фирма. 20 лева за викача. 100. А 100 лева от Хриса. Жива и здрава да е Хриса, до байката. 100 лева Мелис Майстора от Белоградец пратил човека. Той работи само. И 300 лева от Иззет патрона. Жив и здрав да си, баджо. Германия Шишу. 200 лева пари от Германия от Шишу. Жив и здрав. 200 лева от Ангел и Айсел. Пак са в Германия. Живи и здрави да са. И 200 лева от Бенджи Доброплодно. Живи и здрави бъдете, момчета. Така, тук още един си прати дакията. Зейнур. Той е в Белгия. 100, 200, 300, 400 лева от Зейнур. Жив и здрав да си, приятелю. Братовчеде. Така. Има ли някой? Доколкото гледам, тук всички си дадаха даренията. Приключвам. Първи път. Приключвам трети път. Така. Така, от сега нататък. Така, обаче едно забелязах. Цяла вечер момчетата не станаха да играят. Той не е красиво, разберете. Дошли сме да се веселим. Станете да направим един голям кръг. Първа сватба. После имаме друга. После имаме друга. Трябва да ставаме и така да си играем, да се веселим. Не само да се напиваме като кирки. Пак пием, нали? Пак ще пием. Сега на момчетата специално един кичек 10 минути яко. Музика. Всички момчета, приятели. Не можеш си. Орго ли ще? Моя Каинчо. Михал. 10 лева за викача. Жив и здрав. 400 лева от моя Шурей. Михал. Жив и здрав да е. Така. Всички момчета, фирма Сигда, строители. Всички на дансинга. Соловей Соди, Триумф такси. 400 лева от Михал. Жив и здрав да е. Айде на дансинга. Специална покана към всички гости. Нека всички да заповядат на дансинга. От сайбите ви канят на дансинга. Който ги уважава, нека да заповядат на дансинга.
Имаш пари, яш пари, имаш пари, яш пари, имаш пари, яш пари, имаш пари, яш пари. За най-готиния тарикат тук с бялата риска и за тебе, приятелю. За вас двамата да продължавам кючека. Яко, яко! Соло! Това е кючека за баща и син, за най-готините тарикати. Да, само малко, моля ти са. Давай, давай, давай! Са! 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 Продължаваме специално сега за вас. Лични поздрави за всички танцуващи, всички на дансинга. Кючека баланс. Yes, yes. Направи го пак същото. Е така как загря нещо и също стреляш и какво правиш? Давай! Давай, покажи!
Ниста искам да накарате това момче да се усмихне с черното яке. Мъже в черно!
Айде, остър, чек, чек. За най-готиния Сейдия!
Искам да се женя, коя да си взема. Анна Мария, Лена, Магдалена, Габи, Габриела, Симона и ни женя. Аман, полудях, полудях, полудях на всички вас. Не моля ви, мадам, не много май съм. Не я баджас, не я баджас. Идейте с мен, няма проблем. Всички с мен, става мерген. Идейте с мен, няма проблем. Всички с мен, става мерген. Първата руса, много са друса. Втората черна, третата бяга, тя пък ме го. Четвъртата има на леви балкон. Петата става на всичките долу. Шестата пълна, много гора. Седмата бедна, с хубаво духа. Осмата лаш. Искам да се женя, коя да си взема. Анна Мария, Лена, Магдалена, Габи, Габриела, Симона и не женя. Вас, не моля ви, мадам, не много майстор. Сумакерас, идейте с мен, няма проблем. Всички с мен, остава мерген. Идейте с мен, няма проблем. Айде ми, гоу! Ya le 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 le, ya le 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 le, oh, le la da de, atrala trala de, trala trala de, mama de, Продължаваме с последната песен Оркестър Чар, специално за всички танцуващи и за момчето, което си пожела тази песен. Айде ми, колеги ми. Понеделник пак дойде, няма на къде рестартиране. Вторник, среда се езе, шефа ни зове яко бачкане. Четвъртък се приготвяме, много скоро пак ще избухваме. Петък само до обед, защото самата неделя ще съм прави мармалад. Разполага. Всеки се раздава. Бизнес за лавери, с черни и с ден. Няма никакви проблеми, даже е накрая.
тая пачките да са дебели, зелени, за малки, големи, така е всеки път. Ей, шефе, много си добре. Ей, шефе, много ми е взе. Абе, шефе. Абе, стана ми много интересно, момчета, да въпитам нещо. Имаш и кола, да, влиза ли е тя, да, има ли жена, да, само да не е моята. Понеделник пак дойде, няма никъде рестартиране. Вторник, сряда се езе, шефа ни зове, яко бачкане. Четвъртък се приготвяме, много скоро пак ще изпукваме. Петък, събота, обед, защото събота, неделя, айде оркестър, чар! Точно така, цар! Специални поздрави за Стоян 4-8, пристигат 50 точки за оркестъра, специално за Стелю. И имаше кола, дам. Ре, колеги, само барабани, ре, давайте си. И имаше кола, да, бърза ли е тя, да, тега има ли жена, да, само да не е моята. Понеделник пак дойде, няма накъде рестартиране. Вторник, сряда се езе, шефа ни зове, яко бачкане. Четвъртък се приготвяме, много скоро пак ще избукваме. Петък само до обед, защото събота, неделя ще се прави мармалад. Понеделник пак дойде, няма накъде рестартиране. Вторник, сряда се езе, шефа ни зове, яко бачкане. Четвъртък се приготвяме, много скоро пак ще измукваме. Петък само до обед, защото събота, неделя ще се прави. Само барабани, жив и здрав, брате. Сега продължаваме с един обещан поздрав от много преди малко. Момчетата там ли са? Там са, всички са тук, чакат на. Ами няма ги. После ще направим поздрава. Така, колеги, дайте ре. Yes, mar, yes, mar, yes, mar, yes, mar, yes, mar, yes, mar, sare de kele. Yes, mar, yes, mar, yes, mar, yes, mar, yes, mar, yes, mar, sare de kele. Yes, mar, yes, mar, yes, mar, yes, mar, yes, mar, yes, mar, sare de kele. Yes, mar, yes, mar, yes, mar, yes, mar, yes, mar, yes, mar. Asa. Isima me pare isima sa, isima que na falinela, besi falite tu marca, nega pero ven me dushmaya. Isima me pare isima sa, isima que na falinela, besi falite tu marca, nega pero ven me dushmaya. Pare, isima me pare, aba pia va dushmaya me. Pare, isima me pare, aba pia va dushmaya me. Yes, mar, yes, mar, yes, mar, yes, mar, yes, mar, yes, mar, sare te kele.
специално. Бате Амет, за тебе! Така кючека продължава. Само за Вълчито! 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 Специално за Мъси Стил, за най-добрия! Айде, Яша, Яша! Мъси Стил, са, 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 хора играят, обаче има един човек, дето цяла вечер не стана да играе. И много специално за комшийката. За комшийката и Амеда. И стани да играеш вече. Дайте, колеги, ти ли... От къде ще пееш? Давай. И си манчар, Матарава, хакана, ха-ха-ха-ха. И си манчар, Матарава, ха-ха-ха-ха. И си манчар, Матарава, ха-ха-ха-ха. И си манчар, Матарава, ха-ха-ха-ха. Кайдата! И си манчар, Матарава, ха-ха-ха-ха. И си манчар, Матарава, ха-ха-ха-ха. Комшийката, само барабани! Къде е комшийката? Ето е комшийката! Айде, комшийке! Качи се сега на стола, комшийке, да те видят всички.
Кемане иска комшийката. Иска кемане. Симачар, катарава, акана, ха. Симачар, катарава, акана, ха. Симачар, катарава, акана, ха. Симачар, катарава, акана, ха. Чорти ми талия, чорти ми бамбурне, чорти ми талия, чорти ми бамбурне, чорти ми талия, чорти ми бамбурне. Айде кеманата, давай! Дърнете малко да посвири на комшите. Точно така. Значи ще да кажа нещо да й вържите. Много така скромно играй. Давай, ти си, напрокъсай. Ти си. За комшиката! Поздрави много специално. Тя сега веднага усети, че ще я поздравявам. За да се засрамва. Ела. За медиаторката много специално да продължава кечека. Яша. Само барбаните. Ти ни дей много се смя, след малко идваме при тебе. Приготви се. Приготви се, казва ти. Да продължава кечека за медиаторката. Давай! Значи стана, обаче пак не идваш насам. Ама не се страхувай, не няма да те охапим. Ела. Ела де. Кючека, много май срам, продължаваме. Много май срам. Едно, две, така, колеги, продължаваме. Кой кишек искаш? Дай на Албен Кючека. Най-новото каза, че не е Кючек от 30 000 години. Само барабани! Специално за най-модерния, дето иска модерни кючеци. Как се казваш? Как се казваш? Кажи де. Сега името не иска да се каже. Как се казва? Милене, моля ти се, бе, батко, не дей така да се срамуваш. Бат Милене, не дей тъй, моля ти се. Айде за бат Милене!
Яша кралица е. За неговата кралица. Давай, давай, момчета. Искам яко! Това беше специално за вас, много сте готини. Ние продължаваме с музикални поздрави. Митаче, ла, явкам. Отиваме при най-добрия шпикер, най-добрия викач. Ари оркестъра, тук ли се, Митаче, с коренета. Специално за най-добрия викач, Кючека продължава.
Ya le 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 le, ya le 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 no more, aman no more, que le la la le, aman le le le, dra la dra la dra la de, aman oh, hey, yes, yes. И така само мрабани, продължаваме с един музикален поздрав. Едно момченце, от кое време? Дайте колеги ми. Къде си бе, Сладур? Ми. Не мога, давай. Сделка или не? Сделка или не, най-новата песен на оркестър Час, специално за онова момченце. Къде си, брат? За тебе. На мене вече ми омръзна, си се на дома. Всяка вечер с различна, това не е живот. Много да е красива, ще вляза в вена. Ти ще бъдеш само моя, ще ми станеш жена. Сделка или не, с теб дали ще съм добре? Обещаваш ли да ми правиш така ли ще се пее? Повери ми се, смееш си добре. Ще те гледам, ще те пускам, ще те слушам, ще те цъкам, ще купувам, ще те гледам като писано яйце. Ти вземи ме за жена, ще ти готвя. Само хубави неща и ще ти родя най-красивите деца. И ще слушам твоята рода, ще бъда аз най-лудата снаха. Ще бачкаш, аз ще кръстя, за да има сделка. Кажи ми да, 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 да. Orchestra Char, baby. Baby, I love you. Baby, I love you. слушай, чуй как ти говоря, за тебе ще заборя. Да си с мен и да си само моя. И виж ме, очите ще те гледам, усите ти ще галям. Аз ще съм себ, дали ще си се не зная. Сделка или не, с теб дали ще съм добре? Обещаваш ли да ми правиш сутрешно кафе? Довери ми се, смееш си добре. Ще те гледам, ще те пъшкам, ще те слушам, ще те цъкам, ще купувам, ще те гледам като писано яйце. Ти вземи ме за жена, ще ти готвя вкусна храна, ще ти правя само хубави неща. И ще ти родя най-красивите деца. И ще слушам твоята рода, ще бъда аз най-лудата снаха. Ти ще бачкаш, аз ще петя, за да има сделка. Кажи ми да, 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 да. I love you, baby, I love you. Сделка или не, с теб дали ще съм добре? Обещаваш ли да ми правиш сутрешно кафе? Довери ми се, смееш си добре. Ще те гледам, ще те пъшкам, ще те слушам, ще те цъкам, ще купувам, ще те... Само барабани, колеги! Много ми е хубаво като пеете с мене. Много ми е хубаво като сме направили някоя песен, която ви харесва. Айде сега да изпеем припева заедно. Който знае да пее с мене. Ти вземи ме за жена, ще ти готвя вкусна храна, ще ти правя само хубави неща. И ще ти родя най-красивите деца. И ще слушам твоята рода, ще бъда аз най-лудата снаха. Ти ще бачкаш, аз ще песя. Само барабани, страхотни сте, страхотни. Продължаваме с музикални поздрави. И следващия музикален поздрав е за най-добрия Бербер. И си манчар, мутарава, хакана, ха-ха-ха-ха. И си манчар, мутарава, хакана, ха-ха-ха-ха. За Мишо стайл, мутарава, хакана, ха-ха-ха.
si mangiar, cantarava, a cantar, Don Shani, it's your birthday. Don Mechani, it's your birthday. Don Shani, it's your birthday. Мона само барабаните. Специални поздрави пристигат. За най-добрия сванко! И си манджар! Катарала! Хакана! И си манджар! Катарала! Ретете, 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 си манджар! Катарала! Акана! И си манджар! Специално за най-добрия Сако продължава Кючека! Чека! Чакай сега, един иска на мънкито гайдата, другия човек иска девятка. Не, ти ще оправиш. Ти ще оправиш. Девятката да гърми нещо оригинално. Яко! За най-добрия Свако! Човека, дето различно искат. Обаче, дамите са с предимство. Румънския гючек искаме. Ани Митко! Ето това е вече. Музикален поздрав! Оркестъра пожелава на всички прекрасна вечер, до нови срещи! Бяхте много весели, страхотни, готини, да сте живи и здрави! Кажи, пеперутка! Ай, направи малко пеперутка!
продължава. Тук виждам, че има състезание или какво става? Някакво състезание тук има. Айде, давай, Кючека да продължава. Соло. Много специално за двете браснарки. Да видим коя ще победи, коя е по-добрата браснарка. Дайде да продължава Кюченка! Това беше специално за вас, дами. Ще направим само едно малко изключение за една компания. Добре, ще направим едно малко изключение. Оркестър Чар, целият оркестър Чар с мене. Живи и здраве, брат ми. Пускаш ли видео? Баба мюзик. Специални поздрави за най-добрите братовчери. Ще го снимаш ли това? Я го снимай. Сега ще го направим, няма проблеми. За най-добрите братовчери. За Ибрам и Юхан. Качваме клипове тик-ток. Живот си живеем тик-ток. Жените не побирам коц. Каквото и да кажа тик-ток. Живота ми се промени от джоба ми се четвърт. Бяла мени и игриката ще приемем си там. Music. Благодаря ви за интересантите. Това беше всичко тази вечер. Страхотни. Пожелавам още нещо малкия Мерк да бъде жив и здрав с цялото семейство, цялата фамилия.